Сега поглеждаме към Антон Чавдаров. Зимата се завърна с пълна сила през април, особено във високите планински части. Около 30 см е снежната покривка на места в Пирин. Преходният сезон обаче крие опасности и може да бъде много коварен, ако не сме запознати с това какво ни очаква в планината. И именно за да сме подготвени, ще видим сега какво ще ни разкаже Антон Чавдаров и неговия събеседник. Здравей, Тони! Здравейте, важни неща ще ви разкажем, особено за хората, които планират да отидат в планината с Анди Балевски. Анди, разкажи ми първо какви са условията за туризъм в планината и за какъв туризъм в момента е подходящо. Здравейте, в момента сме в междинните сезони. Имахме доста силно снеготопене в последния месец, което не е характерно за тази част от годината. Въпреки това, доста сняг е останал във високата част на планината. Има около 70-80 см над 2200 метра, което прави терена много труден и сложен в алпийския пояс. Алпийския пояс е над дървесния пояс. Когато планират хората да излизат, трябва ден за ден да гледат прогнозата. Примерно преди 2 дни беше минус 5-6 градуса на 2500, сега е плюс 5 днеска, така че променливи са параметрите. Времето също е доста динамично, нормално за пролетта. И един ден може да е заледено и хлъзгаво, следващия ден може да се потъва до кръста, нали, в участъци, където има сняг, така че препоръча се много повече да се правят преходи в ниската част на планината, гористия пояс, има страхотни условия в тези части. Също така не трябва да се забравя за хората, които планират в по-високата част да излезнат, че помощта е на минимум 2 часа. Планинските спасители са долу в базата и докато реагират, нали, ако стане някакъв инцидент, отнема доста време. Предвид това, че не навсякъде има сняг и придвижването из шени не е достатъчно в момента сигурно и бързо. Точно така. Съвсем скоро до празниците съвсем нормално ще се стига най-вероятно до хижа Вихрен, която е доста висока. Съвсем нормално без... С автомобили ще може да се достига, но в момента нито може да се направи, примерно, евентуална спасителна акция с моторна шейна, нито с ски, а е някаква комбинация с доста трудно придвижване в опасен терен, с затъване, ако трябва и да се носи носилка с човек, става вече доста трудоемко. Предвид това, че нямаме все още хеликоптерно спасяване в планините, това също трябва да свети лампичка за хората, които излизат. С теб често си говорим за лавини. Лавинна обстановка, лавинна опасност в момента има ли такава? При положение, че каза, че има немалко сняг горе, 70-80 см. Съществува риск от лавини. В момента хубавото е, че самите метеорологични условия и снежни условия не са подходящи за практикуване на излизане в високата планина. Въпреки това има винаги, когато има сняг, има и опасност от лавини, има възможност от изтичания, те не е нужно да са големи, за да направят беля, защото и доста от терена е открит вече, т.е. има стърчащи скали, дънари, корени в преходния пояс, така че трябва да се внимава. Както казах, един ден може да е замръзнала снежната покривка за целия ден и да не мръдне, но следващия ден може да се получат изтичания. Също така сме в зоната на потенциалните основни лавини. Основните лавини се случват, когато подгизне снежната покривка, няколко дни не замръзва или има и дъжд и не замръзва. Това е най-лошия сценарий и се отлепя цялата снежна маса от алпийската трева и от пръста, върху която лежи, и се свличат надолу цялата снежна маса. Имахме такава не много отдавна, имахме такава основна лавина, която затвори, след като беше изчистен пътя до хижа Вихрен, го затвори за 3 седмици и след това трябваше да бъде почистен. Снежните маси достигаха над 10-12 метра дебелина. Но масовият турист вероятно ще тръгне около празниците в ниската част, вероятно. Там какви са условията? В ниската част от повече от месец няма снежна покривка. Пътеките може да са леко мокри, но са в чудесно състояние. Хубаво е да се ограничат преходите до 1800 метра. Това е нивото на Шилигарника и Бъндаришка поляна. Като в по-високата част трябва с особено внимание, пак казваме, ден за ден да се избира маршрута. Ще има още снеготопене, но не всички сняг в планината ще се е стопил до очакващите празници. Снеговалежи има ли? Случват ли се високо? Случват се доста често в тази част от годината, дори да е през 1-2 седмици. Примерно онзи ден имахме почти една педия 15-20 см нов сняг
във високата част на планината, което не е неочаквано и миналото година го имаше по същото време. И този сняг как се отразя на обстановката? Еми, за момент се повишава лавинната обстановка, въпреки това, поради силното слънце, доста бързо този сняг се сляга и така се залепва където е необходимо, където е по-нестабилно изтича и в общи линии по-бързо се стопява от другия сняг, който вече е замръзвал доста пъти. Много приятно и подходящо в ниската част и с повишено внимание във високата част. Така ли да обобщим ситуацията в момента? Точно така, препоръчваме. Ниската част на планината, високата, характерно е, че след 15 май обикновено, тази година, не преди 10 май, ще бъде подходящо и пак казваме в по-ограничени маршрути. Да, благодаря ти, Анди. Важна информация за всички, които планират да се разходят в планината. Направете го в ниската част, там е по-безопасно и най-важното, по-приятно. Благодарим ти, Тони, за тази информация. Разбира се, в новините следим и информираме, уважаеми зрители, за условията за ски в планините. Опасност от лавини, както разбрахте, и новия сняг в Пирин над Банско на места достига 30 см.